Вече 50 години като част от академичния живот на град Варна, Техническият университет се е утвърдил като един от водещите университети както в областта, така и на национално ниво. Освен с научната си изследователска дейност, университетът се гордее и с още едно нещо. Фолклорен танцов ансамбъл Гергана е създаден през есента на 1999 г. като малка танцова трупа от 9 човека. В момента ансамбълът наброява около 60 души, от които 35 танцори, 11 музиканти и 12 певици. С ансамбъла съвсем случайно стана така, че да се репетира в Техническия университет. Първоначалната идея беше и започнахме репетиции в Младежки дом Варна, като ансамбъла беше на собствена издръжка, нямаше финансиране от някой друг. Издръжката на ансамбъл от 5-6 години е такава, че да позволява 3 звена – оркестър, хор и танцов състав, като може да прозвучи малко нескромно, но в момента ансамбъл е на едно от водещите позиции в града, в нашето изкуство. Правим и класически екзерсис, нещо, което много малко ансамбли във Варна. Може би единствено в свободния университет, тъй като това им е професия, се занимава изцяло с това и са длъжни просто да го знаят. За 19 май тази година подготвяме първа продукция и поздрав от ансамбъла към ръководството на университета за това, че толкова с години не издържат и нормално е да искат да видят къде отиват парите на университета. Ще подготвим един спектакъл и по случай 50 годишнината, който, във връзка с 50 годишнината на университета, който спектакъл ще бъде под мотото "Не забравяй", като това, което ще види публиката в залата, съм сигурен, че няма да го забрави дълго. Ансамбъла е ансамбъл такъв, какъвто искам да го виждам. Разбира се, има много какво да се желае още. Работата в залата не спира. И трябва да не спира, защото един ден, ако не танцуваш, знаеш само ти. 2 дена, ако не танцуваш, вече разбират и приятелите. Една седмица, ако не танцуваш, вече и публиката ще го разбере. Зато и трябва да си потен, за да знаеш какво постигаш.